Здравейте, мили хора! Добре дошли на моя канал. Ще се радвам да последвате канала, харесате и коментирате. Днес ще разгледаме един въпрос, а именно за тези от вас, които се питате с какво привличате човека до вас. Ще говоря предимно за жените, а мъжете нека да се обръщат в тяхната позиция. Мили хора, искам само да кажа набързичко. Картите са предварително изтеглени. Наложи се да прекъсна видеото, след което не исках да събирам картите, да тегля наново и така. Затова продължавам видеото с изтеглените карти. Какво виждам тук? На първо място това, което виждам и искам да кажа е, че с този човек вие сте си дадени някак по съдба. Срещнали сте се, намерили сте се. Това не е случайно, това е съдбоносно. Заедно се учите с този човек в живота. Заедно учите уроци. И не само. С какво привличате човека до вас? Това, което искам да кажа е, че този човек, когато ви е срещнал, е бил в една ситуация като път без изход. Бил е в неяснота. Бил е в някаква много сериозна дилема. Вижда се, че е имал, как да кажа, някакви проблеми, но тези проблеми не са касаели други хора около него, а лично него. Тоест, човека може да е имал здравословни проблеми, може да е имал някакви зависимости, може да, което всъщност са дошли вследствие от нещо, но пак казвам, тук не виждам така проблемите му и трудностите му да са били свързани с други хора, а са били свързани с него самия. И всъщност вие сте го привлякли именно с това, защото, знаете ли, не знам как ще ви прозвучи, но вие сте се появили като един спасител, спасителка за този човек. Защото вие сте му помогнали да излезе от тази ситуация, от това положение, в което е бил, и всъщност един вид да се излекува, един вид да се справи. Защото допреди това, преди да ви срещне вас, той не е успявал да се справи. Той вижда във вас така една жена, която е, как да кажа, много таинствена. В същото време жена, която е много така мъдра, жена, която е много равновесена, жена, която е много спокойна, жена, която е много точната дума не ми идва. Благородна. Жена, която е много благородна и жена, която, знаете ли, усеща с душата и сърцето си. Такава една жена вижда той във вас. И както казах, това е главното, това е нещото, с което вие сте го привлякли. И наистина той вижда във вас един човек, една жена, която променя с енергията си. Жена, която е много, вече казах, мъдра, спокойна, балансирана
знае как. Жена, която знае как. Буквално така напипва лекичко болното място и има и начина и подхода, по който да се случат нещата. Пак ще кажа, за него вие сте жена, която се появява в неговия живот като спасител, като изцелител, като лечител. Защото, пак казвам, мили хора, вие сте успяли буквално да го изведете този човек на един друг път. Успяли сте да го изведете от ситуацията, в която е бил, и от неговите проблеми. Вече казах какви са те. И знаете ли, този човек, това, което виждам и ми прави впечатление, е, че много силно сте свързани с този човек. И тук не става въпрос само за благодарност. Нали, защото видиш ли, той ви е благодарен, или той или тя ви е благодарен, благодарна. И, да кажем, това е причината, по която той да иска да присъствате още в живота му. Не. Тук не става дума и въпрос само за благодарност. Тук става въпрос за това, че с този човек вие се усещате, вие се допълвате. Между вас има една синхроничност, едно сливане, една симбиоза, и както вие се чувствате с него, в неговата компания, така се чувства и той с вас и в вашата компания. И искам да ви кажа, че, мили хора, този човек, дори да е на разстояние от вас, знаете, че мисълта му е ежеминутно при вас и с вас. Спирам до тук, мили хора, с четенето, за да не става много дълго. Има още какво да разкажа по тези карти, но както казах, спирам до тук. Ще се радвам да давате обратна връзка, да споделяте, да пишете в коментари. Наистина ще ми е интересно. Надявам се, че ви е било полезно това четене и че всеки ще намери нещичко за себе си. И все пак имайте предвид, че това е общо гледане. И вземете само това, което наистина отговаря на вас. Всичко останало пропуснете. За лично гледане, восъколеене, ритуали, които правя на новолуние и пълнолуние, може да ми пишете на личния номер в Viber. Номер ще намерите под всяко мое видео, както и в моя профил. Повече информация за мен и услугите, които предлагам, ще намерите в моя сайт. Линк към моя сайт ще намерите както под всяко мое видео, така и в моя профил.